Първите кадри са от летището в Лутън и забележителното тук е как вече има трафик и при самолетите, така че изчакахме на опашка, докато дойде ред на нашия самолет. И така, след около 2 часа път се озовахме на остров Сицилия и по-точно в град Катания. За уточнение съм сложила няколко снимки на карти, за да е по-ясно къде точно отиваме. И да, точно така, слънчева Италия, през октомври месец, като на тази шарена карта се виждат най-големите и известни градчета на острова. Тук показвам будката или киоското, както казват там, от която си взехме от специалните им сокове, които аз просто обожавам. Това са и видовете сиропи, които се използват за напитката, която иначе представлява част от този специален сироп, газирана вода и прясно изцеден лимон. Аз много харесвам вкуса с мандарина или, както му казват там, мандарино лимоне. Естествено има и бири на тези места и като цяло за всеки по нещо разхладително. Първите кадри ще бъдат от Катания, като се надявам в снимки да добиете представа за мястото. Просто не съм правила толкова много видеа, тъй като, честно казано, нямах и намерението. Исках да се насладя на времето там, тъй като просто смятам, че мястото е уникално и си заслужава да се види, да се обходи, да му се отдели повече време. Така, целият остров просто е невероятен. Тук е страхотният им парк Джардино Белини, който колкото и пъти да ходим там, винаги е много добре поддържан, пада приятна сянка от многото дървета. Всеки ден сменят датата, изобразена чрез храсти, и има детски площадки и като цяло е изключително приятно за разходка. Като тук на картата се вижда как срещу входа на парка има приятно заведение, от което си вземаме аранчини. Тези, които виждате в момента, представляват топки ориз, изпълнени с пълнеж. По мое мнение, този с рагу е най-хубав, след него може би този с панак. Този с рагуто представляваше нещо с доматен сос и кайма, нещо от сорта. И така. Друго съществено за града е техния пазар, който съдържа каква ли не стока. Вярно е, че миризмите са по-силни там, но смятам, че това е част от изживяването. Като да не забравяме, че работи до 1 часа, така мисля, и след това всички сергии се прибират, почиства се и този площад остава празен при вечер, изглежда просто по изключително различен начин. Тук попадаме и на някакви сергийки с всякакви ръчно изработени неща, като да кажа, че преди това не сме ги виждали, за първи път ги виждаме там. Следват и снимки от площада и центъра, като трябва да кажа, че този град като цяло е изключително жив. Нощте също е пълно с хора по заведения, площади, прочие, всякакви такива обществени места. Бяхме впечатлени от изкуството, което създават с спрейове. Едно момче близо до катедралата, като го помолихме да изобрази в определени цветове вулкана.
В крайна сметка Стефи реши, че ще купи не една, а 4 от картините му, като се вижда и удоволствието му запаметено в снимка. Качването до вулкана Етна е задължително при всяко наше ходене там. И този път не пропуснахме. Изкачихме втория по големина кратер, като след това тръгнахме и по най-високия. Уви, аз се отказах към средата, тъй като не бях облечена достатъчно добре и не се движих достатъчно бързо. Вярно е, че има и лифт, но усещането да го изкачиш пеша е наистина страхотно. Все пак уточнявам, че трябва да се запасиш с вода, топли дрехи, шал, шапка, тъй като духа доста. Батерия за телефона, също нещо много важно, тъй като и обхвата доста се губи нагоре. И удобни обувки, определено. Ако имате желание да го изкачвате, това са едно от задължителните неща. Ето тук вече може да видите докъде стигнах аз. Ето до тази къщичка, до ето този стария лифт и съответно до новия функциониращ такъв. Това са и останалите, ето тези две точки там, които упорито се катерят нагоре. Уви, аз съм до тук и сега лека по лека тръгвам надолу. Тук имаше някаква база, която ми направи впечатление. Огромни грайфери на гумите имаха тези автомобили. Затова и ги споделям с вас. И още малко снимки от вулкана и от последната точка, до която е разрешено да се качиш. Снимките и кадрите са от Стефи, тъй като той беше целенасочен и решен да го изкачи. И успя и без екипировка, което си е изключително постижение. И ето, че в крайна сметка, въпреки че отзад нагоре изглежда доста по-слънчево, отколкото беше в началото, сега пък надолу изглежда много мрачно. Много. Облаците минават през мен. И още няколко кадра на лифта, по мое мнение, действат успокояващо. Така и не сме ставали свидетели на изригване на вулкана Етна, просто никога не сме попадали на такъв момент, но представям си какво е изживяването. Аз дори когато гледам само видеа на изригването на вулкана, се чувствам изключително в такова приповдигнато настроение. Не мога да си го представя колко вълнуващо би било да го видя това на живо. Те са повечето нощни гледки, за да контрастира, нали, лавата и да се вижда цялата тази топлина и огън и жупел. Това лято вулкана Етна изригна отново, вследствие на това са отменени полетите от и до летището в Катания. Всички околни селца са били покрити с вулканична пепел, но доколкото разбрах, в град Катания положението не е било чак толкова лошо. Въпреки това, знам, че за този прах, който пръска вулкана, се обира с специални улични прахосмукачки, нали, където е възможно. Останалите места хората с метлички, лопатки така си разчистват. Следователно всичките коли биват покрити с одеяла, за да се предпазят, нали, стъкла от напукване, съответно от всичко това нещо да бъде премахнато по-лесно, след като приключи цялото изригване. Така че хората там са наясно с възможностите на вулкана и са свикнали да живеят в дадените условия. За всяко нещо има и начин. Следва да видите и няколко кадри от самото изригване. Бързо преминаваме чрез снимки и през Сиракуза. Там отидохме вечерта за няколко часа, затова нямаме и много видео и снимки,
но не достави също толкова удоволствие времето прекарано в разходки там. Може да видите транспорта, модата, изкуството, все нещата, които принадлежат на това място. И за финал, прибирането ни и по-точно слизането на някой от нас от количката ни. Изключително малка количка, която обаче не свърши страхотна работа. Благодаря за Леля, че ни я зае, тъй като нямаше със сигурност да можем да видим толкова много градове и места. Така че, малка или не, количката си свърши страхотна работа. Изключително сме благодарни. Дай му. Я малко, Стенчо, я малко. Какво е? Да ми даде помогнеш малко. Моли, заклещи ми се крака и... Дигай нагоре! Нищо съм се скъсаваш. Чай да го снимам колко дългучи. На следващата вечер пък с любезното съдействие на Леля ми, която гледа малката, отидохме до Таурмина. Отново вечерна разходка, но без значение дали идваш денем или нощем. Таурмина, освен че е с изключително красиви гледки, носи усещане за класа, за лукс, просто страхотно чувство. Там ядох и смея да твърдя най-вкусната пица, до която съм се докосвала. Ако намеря името на заведението, ще го изпиша или ще покажа. Вярно е, че чакахме доста, но пицата беше изключително приясна. Храната на всички ни пристигна по едно и също време, което си е плюс, защото всички бяхме много гладни с изкачването на многото стъпала, стигащи пък до големия кръст в най-високата част на града. Та никой не остана да гледа, нали, другия как яде, докато той е гладен, така че изключително положително останахме настроени към това заведение. Така, направи дълъг крак. Още отдолу. Така. Дълги крак, кой е това? Бах тия кола, си това ти ли си я? Ето тук виждаме кактус и по-точно плода на кактуса. Не е лош на вкус, но предупреждавам, че трябва да се откъсва с ръкавици. Тук пък сме на плажа или както сами виждате на Каманака, където заедно и задружно дочакахме залеза. Човек трябва по-често да се радва на уж обикновените неща от живота. Гледката, радваща окото, радва и душата. Каква мисъл! Някъде из снимките ще видите Стефи, който реши да се повесели повечко и имаше близък контакт с водата. Вълните нямат жал, просто целият беше залят. Както ще видите и няколко любими арт-фотоса от катания, морето, от музеи. Така че мисля, че може да се насладите на гледките и моментите и без да мърморя много. Айде, мама, виж къде е мама. Айде. Ема. Сега кацаме бавно, славно,
с самолета и смело се запътваме след това към паспортната проверка и съответно с това приключва и това пъстро видео. Надявам се, че ви е харесало. Чао и до скоро! Да не забравяйте да се абонирате и за канала ми. Благодаря!